Продължаваме напред с цените на горивата. Едно от основните външни предизвикателства пред българската икономика, призна го и министърът на финансите Владислав Горанов през седмицата. А че цените, които растат и растат и растат, са предизвикателство за всички нас като лични финанси, всички си знаем. Средно най-масовият А95 е поскъпнал с 11 стотинки, дизелът с 13 само за месец. Върви, знаете, организация за протести в различни градове на страната днес. Дали ще се случат, ще видим. Вчера вече недоволни хора се събраха в Велико Търново. Започваме темата с един репортаж. Ева Костова, репортерите ни в цялата страна, както и кореспондентите ни в Атина и Париж, с общата картина на цените. Къде плащаме най-много за литър? Вярно ли е, че в Люксембург купуват по-евтин бензин от Стара Загора, например? Защо само за година бензинът е поскъпнал с над 17%, а дизелът с 20%? Да видим. Колко може да издържи българина според вас да се дига цените тук? Какви и ставки може? Той вече не издържа. При тези ниски заплати, какви са нашите? Ако се вдигнат още, просто непосилно за нас. Значи в Хасково мога да бъде бензина 2,20, в Търново 2,50. Еми 3 стотинки на 10 литра са 3 лева. 3 лева са 3 хляба. Всяка година по същото време. Когато говорим за ръст в цените на горивата, обикновено сме свикнали да чуваме това. Обикновено преди началото на летния сезон. Тази година обаче цените продължават да пълзят нагоре, въпреки че лятото отдавна мина. По моя лична преценка, допълнителният ръст е от порядъка на 8-10%, което за мен е изненада. Вероятно има някаква спекулация, която е продиктувана вероятно и по политически причини. Външнополитически или вътрешнополитически? Вътрешнополитически. При най-съща цена на петрола, цената на дизела 2010 година е около 1 евро, а цената на дизела сега е около 1,25 евро. След експертите идва ред и на статистиката. Ако през октомври миналата година сме зареждали дизел и класическия А95 на почти еднаква цена, малко над 2 лева, през изминалата седмица средната цена на дизела беше 2 лева и 42 стотинки, а на бензина 2,38. И докато цените в София са малко под средните в страната, в Монтана твърдят, че са национални рекордьори с техните 2,42 за бензин и 2,50 за дизел. Сега колко гориво заредих? Сега залив за 30 лева, 12 литра. За колко време ще ви стигне? Еми, да отидем до 5, когато се върнем. Всъщност обаче първенците са във Велико Търново с 2,48 за бензина и 2,51 за дизела. Затова там заплашват търговците с бойкот. За да ги принудят да намалят цените, по пример от Украйна, ще ли да спрат да зареждат от бензиностанциите на голяма верига в период от 10 дни. След това на ротационен принцип, това щяло да се случи и с всички останали. В един момент ще се получи, че ще се намали рекордно броя на хората, които ползват автомобили. В Благоевград разликата между бензина и дизела е минимална, но въпреки това недоволството се е настанило и там. Понеже в световен мащаб се вдига, Илюшким се вдига, тук се вдига обаче, когато почне да пада някъде в света, тук се остава на същата цифра. Правим експеримент и изчисляваме колко би струвало едно пътуване до София от Монтана, Велико Търново и Благоевград. Бензиновият автомобил, който видяхме в Монтана, ще пристигне в София за сумата от почти 30 лева. Според това, колко харчат личните им автомобили, шофьорът от Велико Търново пък ще се бръкне с над 50 лева. Той също разчита на бензин. Най-ефтино ще излезе пътуването от Благоевград. Дизел срещу 24 лева. Заради по-късото разстояние и по-ниските цени. Както Държавната комисия по защита на конкуренцията, така и фирмата Лукойл, която е с доминиращо положение, трябва да излезе и да обясни на хората какви са причините и дали има основания да считаме, че има някаква спекулация. По-високи цени на горивата разгневиха и французите. Причината обаче била държавна политика. Секо цел. От януари 2019 литърът на дизелът ще се покачи с 7 евроцента, а на бензина с 4 евроцента. При средни цени в момента на за бензина от евро 56 цента и евро 48 за дизела. Във Франция най-често цените се увеличават в зависимост от покачване на данъка върху горивата. Преди няколко дни правителството реши той да достигне до 60% с цел да се използва повече градския транспорт и да се стимулира употребата на по-екологични начини за придвижване. Обръщаме поглед и към съседна Гърция, където цените също растат. Страната предупреждава за поскъпване до 2 евро на литър. Безусловно бензин по близките острови на някои места вече се предлага до 2 евро, а дизелът на 1,4 евро.
Цената на горивата в бъдеще е формирана на конкурентен принцип, възможно с спекулация на пазара на горивата, тъй като липсва достатъчно контрол от страна на властите. Прогнозата каква е? Мисля, че към настоящия момент пазара на горива би следвало да се успокои. Не очаквам екстремни увеличения или екстремни намаления на цената. Така, да ви представя експертите в студиото. Евгений Кънев е тук, икономист. Добро утро, добре дошли. Валентин Кънев, също експерт Българска, Балканска, Черноморска, Петролна и Газова асоциация. Има няколко важни въпроса, но ще започна с вашата прогноза. Ще продължат ли да растат цените на горивата? Ако следваме логиката на международните пазари, не би следвало. Последните дни има съществена корекция надолу. На цената на суровия петрол. Чувствително надолу ли е? Да се надяваме ли, че ще го усетим ние тук? Близо наближава $70. Освен всичко останало, фьючерсните контракти, които са основният показател за това какво ще се случва на пазара, показват именно такъв тип диапазон. Между $70-$75 за барел през близката година. Естествено, това може да не се случи, но такива са преобладаващи очаквания. Тоест, ние в момента какво се надяваме? Да спрат да растат цените или можем и повече да се надяваме да се коригира цената надолу, след като падат цените на петрола? Ако, пак казвам, много зависи от това дали следваме международната логика, защото българския пазар не непременно следва винаги международната логика. Това е въпросът. Следваме ли международната логика? Съжаление, тя е само индикатор, на който като бенчмарк, така да кажа, като база, върху която стъпва ценообразуването или се съпоставя с него, но реално факторите, които движат цените в България, са и други, не само международните цени. Кои са и другите фактори, господин Кънев, и вашата прогноза каква е? Ще продължат ли цените нагоре? Ще останат ли на тези нива? Ще тръгнат ли надолу? Какво да чакаме? Аз се присъединявам към оценките на колегата. Смятам, че цените вече са се държат, между другото, тъй като в последните 2-3 седмици цената на нефта наистина падна на West Texas Intermediate. Той е паднал от 85 на 75, обратното на Brent, от 85 на 75, тук като на West Texas Intermediate от 85 на 65. Това предизвика задържане последните няколко дни на цената на горивата. Аз бих очаквал и спадане, тъй като тези ниски цени на нефта, които бяха в последните няколко дни и седмици, са всъщност цените, по които се договарят под бъдещи доставки на горива в България, така че аз се не изключвам да паднат. Въпросът е ние в България доколко следваме тази логика на международните пазари и това, което се случва извън? Ами, аз се постарах да донеса на прикрива тук, т.е. няколко криви на нефта и на горивата в България, които по някакъв начин могат да илюстрират. Дайте да видим и да кажем кое какво е обаче, за да се ориентират нашите зрители. Тази плътната... Червената линия е... Червената и синята горе, това са на горивата, а долната по средата, това е Brent, сорт Brent. Цената последните две години. Така. Виждаме обща тенденция на увеличаване. Следение, разбира се, на цената на горивата с увеличаване цената на нефта. Имаме много по-силни флуктуации на цената на Брента. Както виждаме, тези минимум и максимум са много по-дълбоки при цената на нефта, докато при горивата ги има същите минуми, но те са по-завуалирани, по-загладени, по-малки. Всъщност, по тази крива ние може... Като обобщение, да, какво се разбира всъщност от това? От това се разбира, че има инерция в поведението на кривата на горивата. Горивата се движат с някакво закъснение. При това виждаме, че градиента или увеличаването на цената във времето може да бъде по-малка, за да компенсира някаква друга тенденция, която е била по-силна преди това. Тоест това, че възможно е, тази крива всъщност показва, че това е възможно, че да се случи това, което ми говорихме преди. Но и двамата сте категорични, че тези прогнози, които ги чухме, че може да се прехвърли дори една психологическа граница от 2,60, например, да стигне цената до към 2,70, категорични сте, че няма да го преживеем това на прага на зимата или в разгара на зимата. Не може да се изключи такава възможност, макар и малко вероятна. Искам все пак да спомена, че цената като компонент, който се движи от международните пазари, не повече 30%. Това, което виждам като 2,60, около една четвърт от него се движи от международните пазари.
Една защото, четвърт от тези. Да, защото вътре има съответно добавки, печалби местни на търговците на горива. Имаме данъци, акцизи и така нататък, докато стигнем до крайната цена. Да, другото обаче какво е? Защото, не знам дали проследихте, вчера имаше протест в Велико Търново. Там хората казват, че други, примерно 25% или повече са споразумяване между различните вериги, картел. Нищо, че КЗК два пъти ни казва, няма картел при горивата в България. Също се казва, веднъж беше казал, че има картел и след 3-4 месеца. Е, направиха си проверката и казаха, че няма. Да. Иначе започнаха проверката с да, имаме вече доказателства за картел. Накрая излезе, че няма. Причините са много, не е само една или две. Има значение, естествено, факта, че имаме доминиращ играч на пазара. Има значение факта как съответно е лебелизиран с кавички или без кавички нашия пазар. Тоест, доколко е възможно се внася горива от търговци отвънка. Ако питате повече, ще кажа да, естествено няма никакъв проблем да се внася. Само, че има разни тънки детали по отношение на складовете, как вместимостта на тези складове, кой къде може да държи горива. И други подробности. На финала излиза, че тази игра не е за всеки. Това ли излиза? Тази игра не е за всеки. Естествено, че има голямо значение и международните фактори, защото имаме, за разлика от миналото, когато, примерно, кажем, долара и цената на нефта бяха в обратна пропорция, сега се движат успоредно. Знаете, че България внася е голям вносител, нали, на петрол и в момента цената на долара се качва. Тоест, освен, че цената на долара се качва и цената на нефта се качва, така и цената на долара също се качва. А ние обръщаме евро в долар или левове в долари, за да можем съответно да внесем. Това още добавя съответно като инфлационна компонента към цената на горивата. Но мисля, че държавата има всички лостове да внесе по-голям порядък на пазара. Не е само външен, не са изцяло външни факторите, които движат тази тенденция. Какви лостове? По какъв начин? По някакъв начин да контролира цените? Да, Министерството на финансите съответно имат... Ще кажат свободен пазар. Свободният пазар диктува правилата. Ами точно това е пазарът, дали е наистина свободен. Дали това е едно и второ, свободен. Това е акцизна стока. Министерството на финансите има отношение към този процес. Да. Значи, мисля, че Министерството на финансите също трябва да каже какво се случва на пазара, не само, примерно, да кажем, да питаме самите търговци. Да. Добре, имате ли обяснение? Ето цяла седмица аз слушам един въпрос. Каква е логиката? Защо точно в Северо-Западна България, например, господин Кънев, цената на горивата са най-високи в момент? И вярно ли е, че в Люксембург бензина е по-евтин, отколкото в Стара Загора? Ами, това беше обяснение, доколкото чухме от Асоциацията, Българската на нефтен и газова асоциация, че логистичните разходи за Северо-Западна България са по-големи. Така че не могат да се избегнат разходите за по-скъпите разходи за транспорт, за съжаление. Това е причината, която беше изтъкната. А това е... Чисто икономическа тема ли са цената на горивата или има и много политика в нея? И тук нямам предвид това, че в България примерно политически сили набират скоро с лозунги, като битка с картела, битка с монопола и така. Имам предвид наистина голямата политическа игра. Примерно случаят Хашоги, напрежението около Саудитска Аравия, очакваните санкции срещу Иран, всичко това отразява ли се? И как очакваме да се отрази през следващите месеци? Защото вие казахте, тенденцията в момента е надолу. Значи, но те събитията не спират. Има 4 основни фактора, които движат цената на петрола в момента. Те са икономически и геополитически. Икономическите фактори са това, че световната икономика се намира в последната фаза на, така се каже, на възходящия цикъл. И съответно тази инерция, където има огромно потребление, заради това, че има растеж в света, има огромно значение при търсенето. И съответно търсенето качва цената. От друга страна има по-малко от очакваното предлагане на производство от Съединените американски щати, които са третият най-голям производител в света. И това също има голямо значение. Друг фактор е споразумението между Русия и ОПЕК за намаляване на добива, за да се държи цената по-висока, което също е на път да бъде разрушено заради санкциите срещу Иран. Самите санкции срещу Иран, които почват от 4 ноември, доколкото си спомням, също има значение. Този ефект също е консумиран. Тоест, ако трябва по-дългосрочна прогноза да се направи,
Не, дългосрочна прогноза, ако се направи, ние вече направихме, значи цените няма да имат предел, на който могат да растат, поради това, че има ограничения в производството и съответно световната економика, пък от друга страна, вече, както казах, се намира в последната фаза и вече очакванията за рецесия са на прага и това се калкулира, това се фактурира, както се казва, в цената. Така че може да се каже, че очакваните равновесни така нива са около 70-75 долара за барел в близката година и респективно по тая причина ние не очакваме да се качва цената и в България. Просто няма вече никаква икономическа, според мен, база за качеството тук нататък цена. Логика няма. Господин да. Кънев, съгласен ли сте? Аз бих изтъкнал от една от основните причини добива на шистов нефт в Америка, където Америка вече достига, САЩ достига нива по-големи от всички други производители, надминава Русия и Саудитска Арабия, благодарение на добива на шистов нефт. И този бум на шистов нефт в някои неща, като Перски басейн, например, има ограничения, търпи ограничения при транспортирането. Има инфраструктурни ограничения, които не дават възможност този допълнителен нефт да се добива. Това, което ние наблюдахме преди една година, например, е, че тогава, когато се качваше цената на нефта, шистовия нефт в Америка съответно се увеличаваше, тъй като колкото повече е цената висока, толкова повече могат да се включват повече на сондажи, да добиват и тези по-скъпи добиви да бъдат включвани, и което пък балансираше и дърпаше цената надолу. Това беше един естествен балансьор, шистовия нефт, на цената на нефт и всички бяха доволни. Но в момента, както нали казах, инфраструктурата е ограничена и трябва да измине известно време да се развият, да се построят нови нефтопроводи в САЩ. Втория, разбира се, фактор Иран, който е много съществен. И там също ще проследим какво ще се случи. Да се върнем у нас обаче, след този бум на цените на горивата, да очакваме ли сега и цените на другите стоки да се повишат, когато всеки търговец, всеки производител започне да си калкулира по-високи разходи за логистика, за транспорт? За съжаление, да. Значи, по принцип, горивата са един от основните компоненти в инфлацията. И между другото, не говорим само за петрола, но и за природния газ, който скочи 14% и ще скача 14%. Едно натрупване се получава. Едно натрупване. И респективно това се пренася в транспорта, в използването, примерно да кажем, на нафтата за лични цели също има значение. Природния газ, топофикациите. И край краищата всички, които ползват транспортни услуги за своя бизнес, това калкулират в цените си. Реагират. И, да. Така че нормално да очакваме по-висока инфлация. Очаквате ли и вие, господин Кънев, още да се надува инфлацията от тази цена на бензина сега на горивата? Да, аз съм съгласен, че цените на нефта и на газа са едни от основните движещи сили за инфлацията. Ми не виждаме, че когато се дига цените на нефта, се увеличава инфлацията. Не знам каква прогноза да дам. Голямо значение също има икономически растеж, по принцип. Mm-hmm. Възможно е да има забавене на икономически растеж, което ще даде така едно облегчение за цените, в смисъл, че ще има повече възможност за доставки. Да. Ами министърът на финансите го каза. Предизвикателство пред икономиката са цените на горивата. Чухме го да го казва тази седмица. Между другото, господин Казанджиев, да покаже и аз една графика. Когато видяхме в репортажа на Ева, пък ни е изпратил това. Ето това е начинът, по който са се движили цените от 2008 насам. Не знам цените в България дали имат как се казва, такава форма и такъв вид пред всичките тези години. Знаете, че това е едно от големите съмнения, че когато се вдига цената навън, се вдига и у нас. Когато пада, обаче това не винаги се отразява на българските цени. Благодаря ви.